Всички казват, виж го колко е добре. Скъпи дрехи, усмивка, снимки под светлините. Телефона звъни постоянно, хора, срещи, мечти, успехи и никой не вижда как стои буден до 5 сутринта в пълна тишина, опитвайки се да не се разпадне. Колко е странно да имаш всичко, а да не усещаш нищо. Дайте му още аплодисменти. Той добре играе ролята, никой не чува как душата му крещи зад скъпия парфюм и перфектната усмивка. Всички искат живота му, а той тайно видал всичко само за една нощ. Спокойствие. Научи се да казва добре съм, толкова убедително, че вече и сам си вярва понякога. Пълни дните си шум, за да не остане сам с мислите си, защото там вътре има умора, която сънят не лекува, и едно дете, което още се пита, ще бъда ли някога достатъчен. Успеха не запълва всички празнини, някои стават още по-големи. Пак аплодисменти, пак светлини, пак хора, които му завиждат, а никой не знае, че понякога седи в колата. Още 10 минути преди да се прибере, защото няма сили дори за себе си. Да, изглежда непобедим, но най-тежките войни се водят тихо. Най-опасното не е да плачеш пред хората, да не можеш да плачеш изобщо, да станеш толкова празен, че болката да започне да звучи като тишина. И ако някой ден видиш човек, който има всичко, не бързай да му завиждаш. Някои хора се усмихват най-красиво точно преди да се счупят.